И здравейте, пичо, аз съм Бакфитариста и в този епизод ще изберем победителя от Гилая, ще изберем един от 8 души, един от 8 души ще спечели, оп, не 9, 8, и печелившото число е 7, браво, пич, поздравления, ти печелиш наградата, надявам се имаш Steam акаунт, ако нямаш, пиши в коментарите, нямам, че повтаряме Гилая, няма какво се прави. Но би трябвало да имаш, повечето хора имат. И поздравления, само видим кой е номер 7. Номер 7. Гошко Петров. Гошко Петров. Поздравления, Гошко Петров. Ти печелиш. Поздравления, радвай се, кефис на играта. Надявам се... ще снимаш, не знам. И честито. И ай чао, пичове. Ще има много клипове скоро на Minecraft, на други работи. Ще снимам на много мини игри. Сигурно и на The Wilds. И аз чао, пичове.